Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. По миризмата ще познаем нашественика в градината и домът ни. Миризливката, наричана още вонещица. След като сме взели решение в нашите градини да преминем на органично земеделие и сме се отказали от химическите препарати за растителна защита в градината, започва увеличаване на количеството насекоми, както на полезните, така и на вредните, като различни видове миризливки. Миризливките произхождат от Азия, ядат всичко, повече от 100 вида плодове. Практически са всеядни, вредят на всички плододаващи растения. Особено много обичат домати, пер, цитрусови растения, грозди и други. Не хапят хората. Освен, че надупчва растението, миризливката вкарва в него и разграждащ ензим, причиняващ разваляне или изгниване на плода. Прекрасно се чувстват както в горещо време, така и във влажно-прохладно време. Адаптират се към всякакво време. Борбата с миризливките е тежка, практически ежедневна. Има способ за недопускане размножаването на миризливките. Обработката с сапунен разтвор на листата на растенията не позволява яйцата на миризливката да се закрепят за листата и не могат да се развиват нормално личенките й. По този начин намалява съществено числеността на миризливките. Само комплексните разнообразни подходи за борба с миризливките ще помогнат в борбата с тези вредители. Нашествието на тези вредители може да се избегне. Необходимо е отрано да подготвим градината и да спазваме няколко правила. Да се коси тревата възможно най-ниско, да се изкоренят стари дървесни дънери, защото в тях се укриват насекомите. Прекопаване на почвата, с което нарушаваме местообитаването за презимуване на много вредители. Друг способ е механичното събиране на гадинките. Ако миризливките са прекалено много, може да поставим така наречените капани, боядисани в светли ярки цветове, които привличат много миризливките. Един от често срещаните капани е алкохолен разтвор от джибри, получени при правенето на вино, се слагат в пластмасови бутилки с разрязани отвори и окачваме на места, където се натрупват вредители върху овощни дървета. Миризливките пълзят в бутилката, привлечени от миризмата, попадат в капана, така намаляваме броят им в градината. Засаждането на растения при мамки из градината може да е добър метод за тяхното контролиране далеко от плодовете и дома. Те ще се присламчат към растението, което след това може да бъде премахнато. Такива растения при мамки са сладката царевица, бамята, слънчогледа или растения, които отблъскват тези насекоми. Добре е да се засади на няколко места в градината билката гроздовидна актея, други растения като лайка, пелин, вратига. При влизането им в къщите добро средство, което ги убива, е обикновен лак за коса, който запушва всички дихателни и миризливо отделящи отвори на насекомото и го убива. Напръскване с разтвор на горчица на прах във вода 1:10. Може да използваме инсектицид като тютюнев прах. Инсектицидни средства са отвара от люспи на лук, настойка от лют пипер, синап и чесън. Почвата трябва да се прикопае под растенията и да се напръска с тинктура чесън или лук, отвара от мента, от мащерка. Рецепта за спрей: 1 част оцет, 3 части вода и 5 грама стружки от детски сапун. С тези домашни средства могат да се пръскат многократно както стайните, така и градинските растения. Те не убиват миризливките, но ги прогонват. Недостатък на всички народни средства е тяхната кратка продължителност на действие. Необходимо е отново и отново през цялото лято упорито да се борим с насекомите. Въпросът е кой ще бъде по-последователен и упорит. И интересно, убиецът на вонящите насекоми са скакалците. Осите също могат да убият тези вредители, но няма смисъл от подобни помощници. Скакалците причиняват дори повече вреда от смръдливите боболечки, а осите паразитират върху яйцата на вонящите боболечки, предотвратявайки интензивното им размножаване. Следващия проблем след спиране на заразяването от миризливки ще бъде отърваването от осите. Естествени врагове са котките, таралежите, кокошки, градински паеци. Ако видеото ви е харесало, натиснете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!